Не мога да разбера кой би искал да спи с теб. Не се засягай, ама... Те много хора искат, който да спа с нали. Ти ма гледаш така сега вечерта, не мой да ме познаеш. Въобразявам се като жена. Има си много такива елементарни неща, нали? Как да се държи човек. Какво се случи преди 13 години? Как така стана, че принцът дойде на вашата сватба? Бяхме много женени с жена ми и Антон Карагьозов, фундация, нали, лидер в Столипиново, и реши на нас да направи сватба. Принцът е искал да имаме тук циганска сватба, ромска сватба. Като баща ми беше майка, помоли дядото да му дадат тази жена. Ти оптимист ли си по принцип? Не, аз съм си обикновен човек съм си. Аз работя като на легално такси. Приказка. Представете си, например, че имате парите на кралското семейство. Каква сватба бихте си направили? Ще събирам целия локомотив Пловдив на моята сватба. Целият локомотив.